The match is started. Okay, let's go. Здравейте, аз съм Epic Gamer. Днес ще играем отново Call of Duty Modern Warfare 2. И днес ще е на карта Карайчи. Малък квартал, забутан, не иде в Пакистан. В момента изчакваме да ми зареди. Играя с 29-30 FPS, снимайки. Това горе-долу бива. После може да снимам на League of Legends, не знам на кой ще снимам изобщо. Просто в момента играя и вместо само да играя и снимам. Обаче като говоря някой път, че така го кажа, губя. Тъй че нищо чудно и да не говоря много. Та, надявам се да знаете за giveaway-то на Battlefield 3-ката, която давам. А, Battlefield 3 е хубава игра. Какво вика? Сап компютър като мания тръгне. Така, играем Free For All. Любимият ми мод. И сателита се замина на майната му. Така. Жив съм. Някой идва. Жив съм. За сега. Бай-бай. Съм убил с отканата. Така е, добре. Залепващата граната, разбира се. Добре. Тръгваме на нея иде. Сигурно към тук. Тя се почеша. Така, почесах се. И умрях! Почесах се и умрях. Добре. Къде си бе, човече? Къде си? Де се криш пак? Enemy care package incoming. Enemy care package incoming. Чувам някъде от някъде да идва. Но не го виждам! Дяло. Бах, че тързам на мен. Да умреш ли искаш? Да умреш ли? Свършиха патрони за бат. Няма патрони. Нещо ми е налага при малко. Виждаме самолет на хоризонта. А, унищожиха самолета, дестройът. Да, е мимо. Биха да отфрилям граната. Какво беше това при малко? Абре, батка.
бомбардировач. Бахти маньяк. Кошка умрет. Блять, доктор, ты крыса, что ли, я не пойму. Ааа, фук. Где? В таком случае опыт кэрри. Очень добро, потом еще кэрри. Эй, комкуфер, что? Пази, куфер, что? Пази, го! Моу, след куфер. Какво? След малко. Heads up! Enemy UAV spotted!
fuck you. Enemy care package incoming. Свърши. Ами това беше, приятели, от мен. Аз бях Epic Gamer и играех за втори път Call of Duty Modern Warfare 2.